Повечето хора гледат планините като фон. Нещо красиво, нещо голямо. Но рядко си задават въпроса, как всъщност са се появили. А когато започнеш да гледаш планините като резултат от процеси, а не като туристически обекти, се случва нещо странно. Започваш да виждаш връзки. Между места, които на картата изглеждат напълно несвързани. Това видео не е за това, коя планина е по-висока или по-впечатляваща, а за това как една и съща геоложка история може да се прояви по различен начин на различни места. За да разберем настоящето, трябва да върнем часовника назад. Много назад. Преди 65 милиона години светът е бил различен. Земята под краката ни е била в движение. Представете си колосална катастрофа на забавен каданс. Африканската тектонска плоча тръгва на север. Тя се врязва в Старата Европа със скорост от няколко сантиметра годишно. Звучи бавно? В геологията това е челен сблъсък с висока скорост. Резултатът е смазващ. Земната кора се нагъва, чупи и издига към небето. Този процес, алпийската орогенеза, е родилният вик на планините. Той създава Алпите на запад, Карпатите на север и нашите планини тук. Те са деца на една и съща катастрофа. Най-голямото доказателство за този хаос е Матерхорн. Всички познават силуета му, но малцина знаят тайната му. Върхът на Матерхорн, геоложки погледнато, е парче от Африка. При сблъсъка, африканските скали са се качили върху европейските. Той е имигрант от юга. Погледнете вихрен. Този бял мрамор някога е бил дъно на топло море. Черупки, корали, пясък, изпечени от налягането и издигнати на 3000 метра височина. Когато стъпвате по ръба на кончето, вие не вървите по земя. Вървите по дъното на древен океан. Но ако произходът на скалите е еднакъв, защо усещането е толкова различно? Защо Алпите изглеждат агресивни, напрегнати, а Рила мъдра и спокойна? Разликата е в леда. В Алпите ледниците са все още живи. Те са зверове, които дишат. Те се движат, пукат се и рушат скалата всеки ден. Там планината все още се гърчи и променя пред очите ви. В Рила и Пирин битката отдавна е приключила. Преди 12 000 години, когато последната ледникова епоха си отива, ледът се оттегля. Но той не си тръгва безследно. Той оставя след себе си най-дълбоките, най-красивите белези в плътта на планината – циркусите. Огледайте се, тези огромни амфитеатрални долини не са случайни. Те са издълбани от милиони тонове лед, който е ползял надолу с векове. Представете си този процес. Ледникът е действал като гигантско длето на скулптор. Той е дълбал стъпало след стъпало. Затова днес виждаме езерата подредени като тераси, едно над друго. Водата, която днес се стича кротко от окото към бъбрека, някога е била мощна ледена река, помитаща всичко по пътя си.
Погледнете самите езера. Това не са просто красиви водни басейни за снимки в Инстаграм. Това са гробниците на ледниците. Езерото Окото е дълбоко 37 метра. Защо? Защото там натискът на леда е бил най-чудовищен. Там, където днес виждате мастилено синя вода, някога е имало сърце от лед, тежащо колкото цял град. И не е само Рила. Пирин крие своите призраци още по-високо. Тевно езеро, Поповото езеро, Синаница. Тук контрастът е още по-силен. Розовият мрамор и сивият гранит са като рамка на огледало. Тези води са толкова чисти, защото са сълзите на планината, събирани капка по капка в продължение на хилядолетия. И тук идва голямата ирония. Учените казват, че с глобалното затопляне до няколко десетилетия Алпите ще изгубят своите ледници. Те ще заприличат на Рила. Нашите планини са машината на времето, която показва бъдещето на Европа. Затова нашите планини имат тази особена, тежка тишина. В Алпите чуваш тъте на нападащи камъни, тук чуваш само вятъра. Ние се разхождаме в един завършен шедьовър, музей на ледниковата епоха, където времето просто е спряло. Нека бъдем честни. Ако говорим за мащаб, битката е загубена предварително. Алпите са океан от камък. Те се простират през 8 държави. Рила и Пирин са малки острови на Балканския полуостров. Но площа не е всичко. Има разлика между голямо и диво. На запад планината е огромна, но някак разредена. Там рядко си сам. Пътеките са магистрали. Тук, на нашата малка територия, дивото е концентрирано, като силно еспресо. Влизаш в гората и цивилизацията изчезва мигновенно. Истинското доказателство са очите, които ни гледат от скалите. Балканската дива коза. Тя е различна от алпийската си братовчетка и е доста по-плашлива. В Швейцария козите често пасат до пътя, свикнали с хората. Тук те са призраци. По-дребни, по-жилави и вечно на штрек. Дори тревата звучи различно. В Алпите ще чуете и свирването на мармота, пухкав, ленив и често просещ храна от туристите. Тук господарят на поляните е лалугерът, малък, нервен и бърз като светкавица. Той стои изправен като часовой и изчезва в земята при най-малкия шум. Той не е туристическа атракция, той е див обитател. В Алпите хищниците са били изтребани преди век и сега ги връщат изкуствено. Тук те никога не са си тръгвали. Вълкът не е новина по телевизията. Той е санитарият на гората.
Когато вървиш в Пирин, ти си гост в хранителна верига, която работи безотказно от хилядолетия. И разбира се, кралицата, кафявата мечка, в гъстите гори на Рила тя е у дома си. Това променя всичко. Променя начина, по който вървиш. Променя начина, по който слушаш пукането на клонките. Това е усещане за респект. Това е нещо, което западният човек е забравил. Някои наричат нашите планини неразвити. Аз ги наричам запазени. Това е машина на времето. Тук гората не е парк, тя е храм. И в този храм ние не сме господари. Ние сме просто минувачи. Започнахме това пътуване с карта в ръка. Разделихме Европа на Запад и Изток, на Алпи и Балкани. Но истината е, че камъкът не познава нашите граници. Рила, Пирин и Алпите не са съперници. Те са парчета от един и същи пъзел. Три различни глави от историята на нашата планета. И все пак, всяка от тях ни дава нещо различно. Алпите ни дават мащаба, Пирин ни дава суровостта, а Рила ни дава водата. Тази жива, кристална кръв на планината, която тук все още можем да пием направо от извора. Една привилегия, която светът бавно губи. Няма нужда да избираме. Няма по-добра планина. Има само планина, която те вика. И няма значение дали този зов идва от Матерхорн или от Синаница. Важното е дали имаш смелостта да тръгнеш към него. Ако и вие чувате този зов, ако вярвате, че дивото трябва да се пази, където и да се намира то. Абонирайте се за канала. Нека изследваме света заедно. Ние сме временни, те са вечни. Пазете ги!